Среща, уважаеми зрители! Днес в предаването ще звучат патриотични и възрожденски песни и по този начин ние се надяваме да повдигнем духа ви в дните около националният празник на България 3 март. За първи път 3 март се чества през 1880 година, т.е. две години след освобождението. А през 1990 с решение на парламента датата е обявена за национален празник на България. По повод националния празник, мили българи, аз ви пожелавам здраве и добри бъднини тук на родна земя. Нека да обичаме нашата мила България и заедно да извоюваме хубав живот за нас и нашите деца тук.
чухме Към родината по текст на Димитър Златев и музика на Виолета Ковачева, а изпълнението беше на вокална формация Орфей. След тази песен признание следва още една стойностна творба за България. Следващите минути ви предлагам да чуете една песен, посветена на България. В тази творба родината ни е определена с епитета прекрасна. Чуйте песента.
празничното предаване, посветено на 3 март, продължава. Сега отново следва песен възхвала за България. Ако в творбата, която отзвуча, България бе определена като прекрасна, то сега родината е определена като свята. И така трябва да бъде. Затова нека затаим дъх и съхраним светостта на този момент. Yeah!
следва песен, посветена на тракийските бежанци. Песента е по текст на Иван Ненов и по музика на Виолета Ковачева. Непременно чуйте това изпълнение. Чупини, ей, ничи и хуй.
Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор Балканфолк, защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. И финалната песен за днес, дами и господа, ще бъде посветена на България, за нашата родина, като майка и като закрилница. Завършваме предаването, което днес посветихме на националният празник на България, 3 март, с една обичана от всички нас песен – «Облаче лебяло». Песента е с аранжимент на Руси Стайков. А с вас, уважаеми зрители, ще се видим отново само след 7 дни. Довиждане до тогава!